Всъщност, задачата, която решаваме, можем да я преформулираме така. Кой от всички конуси с равни образователни има най-голям обем? Ето модел тримерен на конус, на който образователната е равна на L, в случая L е равна на 5. Наблюдаваме всички конуси, които имат образователна 5 единици. Да проследим кой от тези конуси има най-голям обем. Мярката на конус е всъщност нейния обем, затова наблюдаваме тази стойност. Започва да намалява, търсим къде е максималната стойност и получаваме някакъв приблизителен резултат.